Как стои пред Тебе. Ти знаеш всяко сърце как стои пред Тебе. Ти познаваш всяко едно сърце, Татко. И аз те моля тази вечер, Боже мой, Твоята слава да дойде на това място. И те моля всеки човек да бъде докоснат от Тебе. И помазанието ти да възстановява нашия организъм. О, Господи, помолим ти се. О, издигам славата ти тази вечер на това място. И вярвам, че мнозина тази вечер духът на Господ ще слезе върху тях. Тебе.
Животом здесь.